Сме тук, събрани, и исканията са ни все едни и същи. Право на достоен живот за нас и за нашите деца, защото системата ги убива. Искаме да се случват нещата. Искаме децата ни да имат право да съществуват. Искаме най-после този прословут закон да се случи. Искаме право на достоен живот. Здравейте на всички, аз се извинявам за нашето присъствие тук дойдох, за да ви подкрепим, а не за да използваме този протест. За мен е изключително важно да постигнем проблемата заедно с вас. Опитвах се през последната година да направя доста неща. Очевидно не сме направили достатъчно и очевидно имаме държавата и парламента сме задължени към всички вас. Така че присъствието ми тук има една единствена цел и тя е да направя възможното, за да постигнем реална промяна. Със сигурност това може да стане в тази държава, стига да има и политическата воля, професионализма и желанието от страна на властта. От мен имате уверението, че ще направя всичко възможно за това. Благодаря за това, че ме приехте. Благодаря ви. It goes like this, the fourth, the fifth.